Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, обикновено поздравленията си ги говоря, не ги чета, но уважението ми към вашия бранш е толкова голямо, че този път ще спазя протокола и ще зачита своето приветствие към този форум, който толкова се радвам, че в продължение на толкова години се състои и събира елитът на България във вашия бранш, в нашия град. Уважаеми дами и господа, особено приятно ми е да съм сред вас тази вечер. Най-напред, защото награждаването на архитекти, конструктори и строители показа, че в Пловдив, въпреки кризата, този отрасъл е жив, за което ви поздравявам, защото напълно съм наясно какви усилия полагате и какви загуби понася вашият бизнес. Дано през 2011 година ситуацията да започне да се подобрява. Има и още една причина, поради която се радвам да съм тук. Паметниците на древността, на археологията са това, което откриваме и по което съдим за миналото. Това обаче е основно архитектурата, която древните са оставили след себе си. Точно това прави вашите професии по-различни от всички останали, защото вие създавате мост през времето и плодът на вашия труд ще е онова, по което ще съдят за нас след хиляда години, например. Позволете ми да ви поздравя за годишните награди, които и тази година организирате, и да пожелая на всички успех в бизнеса. И като кмет ми се иска да кажа две думи: когато създавате своите проекти, работете с отворено сърце и мисъл за нашия красив и древен град и изобщо за благоденствието на майка България. Защото вие създавате лицето и много важно каква емоция ще вложите в работата си. Благодаря за вниманието. И тъй като се възползвам от взетата дума, и тъй като тази вечер ще е вечер на наградите, на мен много ми се иска от община Пловдив да връча почетния знак на Пловдив на един пловдивски архитект, нарича се Георги Шопов, за неговата прекрасна работа по археологически музей Пловдив, защото не аз като кмет, нормално е кмета да се гордее с това, което е станало в неговия мандат, но специалистите твърдят, че това е най-добрият в момента археологически музей в страната. Затова ще се позволя, преди да му връча знака, да прочета и грамотата, която община Пловдив издала за него. До архитект Георги Шопов, поздравителен адрес. Уважаеми архитект Шопов, позволете ми най-сърдечно да ви поздравя за великолепната работа, която вие и вашият екип реализирахте по преустройството и реставрацията на сградата на археологическия музей Пловдив. Благодарение на вас, пловдивчани, а и гостите на града имат изключително модерен, красив и функционален музей, който е единствен в страната. Според мен, най-голямата награда за вас е оценката на хората. В месеца след откриването през музея минаха над 50 000 души и интересът там не секва. Като кмет на Пловдив изказвам най-дълбоката си благодарност към вас за това, че след 17 години забвение градът ни отново има археологически музей, при това на световно ниво. Пожелавам на вас и вашият екип все така сърцато и с висок професионализъм да работите за развитието на Пловдив. С уважение, Славчо Атанасов, кмет на Пловдив. Заповядайте, господин Шопов, да получите наградата на община Пловдив. Ясно, че господин Шопов ще дойде, най-вероятно, така че това, което сме му приготвили, ще му бъде връчено. И така, успех пожелавам на всички от вас
И, както се казват обаче, тъй като все пак е и принцип на състезание, нека по-добрите победят. Благодаря.